хора, ние не умрехме. От тази хартия не умрехме. Но Springtrap ще дойде да ни убие. Убие, хора! Убие! Да, убие. Точно така. Откъсме тази хартия. Поне се оговаря с майка. Мамо? Какво е? Неличко. Ами нещо трябва да ти приговоря. Springtrap да се върне ли? Ами няма да се върне, миличко, няма да се. Никога няма да се върне. Но какво е станало, Дана? Какво е станало? Ами Springtrap е много голяма, тя момиче. Да, момиче. Не всички сме момчета. Като това брат, защо го родим? И тогава ние се съединихме да не говорим с Springtrap, мамо. Да, пък ние се целуваме. Това е нещо. Да. Те си говорят. Значи хора, пазете се, той навсекъде. Навсекъде. Мамо, спри да правиш камерата. Без да искам. Какво правиш? Да умреме, какво да правиме? Какво да правиме, деца? Ами какво да правиме? Какво да правиме? Не знам, мамо, ние сме много трудни. Така не става. А ние сме само едни понита и това е пони. Не, вече не е. Това е пони като нас. Какво? Това е пони? Ама не си повярвай. Да, какво? Не повярваме така. Става, когато всички така ставаме. Преди това Springtrap е дойдел. Springtrap! Хей, що? Дай, ела с мене. Springtrap ме хвана! Хей! Мислиш. Моята голяма сестра може да те смачка, ако посмееш пак. Мамо, добре съм. Мамо, така ние сме добре, но нас не е страх, а това е кръв. Трябва да го изчистите. Так. Промъкване. Никога няма да си измъкнем от Springtrap. Това никога няма да се случи с нас. Други епизод.